студиото. Вече са 3-5 от супергрупата Фондацията. Добре дошли. Вълнувам се, 2 години не сте давали съвместно интервю. Добре заварили. Драго ни е. Бързам още в началото да пратя специални поздрави на Венко Поромански от група Т и на Славчо Ников и специално да му пожелая успех на големия концерт на група БТР в НДК на 29 март. Успех на БТР. Виждам, че има подарък за мен. О, да. Да. Никога не се ходи при дама с празните. Продукт, който сме произвели, освен книгата с диска и виното, вижте какво. Разкошен шал. Ето, китайска куприна. Да. Брилянтен. Я и от другата страна. Две лица. The Dark Side of the Moon. Аз като истински почитател на фондацията, ще ми простят моите стилисти. Благодаря ви. Така. Може да се появи само по него. Благодаря, Иване. Пред Жени, пред прекрасната Жени. Откъде идвате вие? Аз лично идвам от Пловдив. Сега ви предстои да довършите вашето околосветско турне. Колко километра сте пропътували? Някога изчислявали ли сте? Аз водех някакви опити, но за съжаление съм забравил резултата от опитите. Затова трябва да го повторя. Т.е. да повторя опитите. Но само доходенето на най-далечната точка, където сме стигали, това е Уелингтън в Нова Зеландия, и обратно до София, бяха 41 000 километра само в това движение. Ние сме ходили доста пъти до Америка, из Европа, в различни части на Азия, така че най-вероятно поне 3 пъти сме обиколили екватора. Екватора поне 3 пъти сте обиколили. Имаме една изненада за вас. Господин Маричков, няма да ми се сърдите. Едно видео намерих във Фейсбук и смятам да ви изненадам с него и да ми разкажете откъде е. Вижте го. Дали цветя на леглото до тебе, номера написан на някой любим. Няма връщане назад, по пътя поел съм, не мога да спра. Бледа купа си ти, която студено ме гледа с очи. Беше слънчен ден, случайно те откри. И във знак на обични ти посвети. Операта в Сидни, виждаме на кого му хрумна тази закачка? На нас. Не помня ми точно на кой, ама... Имаше ли успех този експеримент? Това си беше направено за нас самите. Ние го направихме за камерата, иначе почнаха да някакви хора да се навъртат. Ако бяхме продължили... Но по-скоро се оказа, че дори там, на пристанището, ни намираха българи, които да си вземат автограф. Наистина, да. Разкажете за такива впечатляващи... Ако бяхме с китари в ръцете, може би щяхме да съберем повече хора. Да. Може би щяхме да съберем и повече пари, защото хубаво пеем и свирим. А може би, ако бяхте и английски репертуар избрали, вече съвсем... Това е в Кувейт. Това е Кувейт, да. Какви българи срещнахте в Кувейт? И колко българи живеят в Кувейт? Ами много. Ето, това е Бурдж Халифа. Това е Дубай, да. В Кувейт работят много, много културни и приятни хора. Аз 2 пъти ходих. След фондацията ходихме с едно представление, детектив. Когато бяхме с фондацията, се запознахме с много, много от тези българи. Те работят в медицинската сфера, някои от тях са инженери, да речем, високо квалифициран труд. Това е интересно. Да, на Божи гроб. За какво се помолихте на Божи гроб? Иване? За близките, за... Ето това, което виси тук на мен, е стояло на самия Божи гроб. И някои от най-близките ми хора имат такива, аз им донесах, защото това е най-святото място на света. Господин Маричко, вие за какво се помолихте на Божи гроб? Ами първо искам да кажа нещо интересно, че тази Вия Дела Роса, по която се стига до него, е много странно, защото ти ходиш, тя е леко нагоре, върви леко нагоре. Но ти ходиш някакси толкова леко по нея, като че ли слизаш леко надолу. Казвам го най-сериозно. Не знам как се получава този ефект, обаче е точно така. Тасмания, да поговорим. Това тук е в Бризбан ли сте? Аделайд, в Австралия. Аделайда, да.
Посрещнаха ни тези двама българи, които живеят там, с народни носии и беше много мило. На самото там има българи от 23-та година. От 1923-та? Да. Да. А какъв български говорят тези хора? Ми, те говорят... Един хубав български. По-различен ли? По-различен. Стар. Не казват яко и в смисъл, а казват много така архаичен български, като в книгите на Вазов, например, ако четеш. Такъв български много се интересен. И знаят да казват буквата Л. Да. Някои от тях стремително забогатяват, защото те на времето са купили земя много. Те са земеделци били. И сега, понеже там се навъртат китайци, които искат да купуват земя, ти продаваш един декар за 1 милион. И си готов. Предприемчиви българи. Да. Тази снимка крие много история за себе си. Това е Тасмания. Да, това е Хобарт. Да. Столицата на така на Тасмания. А тази българка как ви намери? Много интересно. Смисъл, много спонтанно. Аз пуснах една снимка в Фейсбук от паметника на Абел Тасман, откривателя на Тасмания. Откривателя, в смисъл, там е имало тасманиците, но мисля, там е тези европейци, които са открили Тасмания. Тя е наречена на негово име и пуснах снимка от там във Фейсбук. В рамките на 5 минути първият човек, който ми отговори, беше това момиче Катя Бауър, която каза: аз живея в Тасмания, ние сме 20 човека, аз съм женена тук за тасманиец. Искате ли да ви разхода? Естествено, че искаме. Не бяха ли 40? Да, не, някъде 20, много 20, малко хора. 20, тя даже ми пита, що не сме направили концерти при тях, ами викам ми, защото вие сте само 20 души. Колко българи има в Тасмания? Е, 20 20, точно 20 човек. 20 българи. Да. Защото една от най-хубавите кръчми, в които сме били, беше точно в Хобърт на пристанището и се казваше Припияния капитан. Адмирал. Адмирал. Пияния адмирал. Да. The Drunken Admiral. Адмирал. И имаше Admiral Spot, което си поръчах аз си. Което представляваше едно котле, в което ври всичко, което има в морето. По-малко. Сетих се за нещо. Най-вкусното нещо на земя. Преди малко, като дадахте снимката от Кувейт, това е първият рок концерт, който е изнасен някога в Кувейт. Да. За пръв път в историята на Кувейт, рок концерт на неговата територия. Говорим световен мащаб, не за българи. Изобщо там никога не е имал рок концерт. Няма Rolling Stones. Не, не, не. Не. Ние бяхме първи. Значи, това е удивително. Продължавате да пишете история. Тук сте, разбира се, хълма под Холивуд, с знака Холивуд. Има ли някое място от вашата околосветска обиколка, което бихте искали да покажете на децата си и на внуците си? Ми, те са много интересни местата. Аз много от тях бих искал да им покажа. Бих искал сина ми да подържи истинска коала, например. Това е най-сладкото животно на света. Нека да видим част от срещата на Дони с животни. Ние имаме няколко много любопитни снимки. Дони, твоята връзка с животните е удивителна. Ти като им говориш, те сякаш те разбират. И снимките ще го потвърдят. Може би миришем еднакво. Не знам. Това е едно кенгуру, да, в Аделейда, в Австралия. Това е в Тасмания, друго кенгуру, с което позираме. Това си истинска любов. Как те разбира? Да, и снимките са озаглавени много интересно. Дони печели, те са заедно, винаги двама. Тасманийския дявол разбрал за кенгурото, държи достойна дистанция. Ето ни правим кифленско селфи. Това да. Е заглавието на тази снимка. А следващата се казва Коалата също харесва Дони. Ето го тасманийския дявол. Това е дявол. Ма той е много безобиден, между другото. Той е страшен. Вижте го какво. Едно малко пресенце черничко. А вижте тук. Поза за селфи. Как позира? Кифленско селфи. Добре, отвъд тези... А, ето коала. Ето коала. Ето, това ми е един от най-хубавите спомени. Не знам дали знаеш, че тя коалата почти непрекъснато спи. А и хубаво мирише, знаете ли? Защото по еквалиптовите дървета се движи и яде техните листа, те миришат хубаво и тя цялата има една приятна миризма. И коалата те хваща така леко с ногти. Е, да. Но отвъд тези фантастични снимки, отвъд местата, които сте видели, които не всеки човек вижда в житейския си път, какво стои зад успеха на фондацията? Вие нямате спонсор, вие разпродадохте Арена Армец без един рекламен клип, само с плакати. Как става така? Това е защото не изпълняваме нито една непозната песен. И то наши песни. И имаме общо с всеки от нас или всички, имаме общо с песните, които изпълняваме. Те в 90% са наши авторски.
на някой от нас. Изпълняваме само три песни, които не са наши авторски. Две от които обаче са на ФСБ, където Иван пък членува. Така че... Господин Лечев членува и в Гласа на България проекта, за който ще поговорим след рекламите. Аз съм много член. Когато ще продължим разговора с новите 17 града, които ви очакват от този лъч на околосветското ви турне. Останете с нас. Отново и след рекламите, вие сте с Култ. Трима от петимата членове на супергрупата Фондацията са в нашето студио. Дони, господин Кирил Маришков и господин Иван Лечев. Поздрави на останалите, на Венко от група Т и на Славчо от група БТР с техния предстоящ концерт на 29-ти. За всички почитатели на Фондацията, като мен, които си живеем в България, къде можем да ви гледаме и слушаме? В България конкретно в момента обикаляме с един проект, наречен Фондацията в операта, с различни филхармонии. Да, съм ви слушала. Два пъти в Русе, в Стара Загора, в Велико Търново, на Полония, в Пловдив бяхме и предстоят... Във Враца, да. Предстоят още концерти в Варна, в Добрич и така нататък. Вероятно в края на годината ще направим и в София заключителен концерт. Този формат. Всички като мен могат да следят вашия Фейсбук и оттам да се ориентират за вашите концерти. Да. Сега, към повода, по който сте тук, след две годишно така медийно затъмнение, вие не сте давали съвместно интервю две години, а именно новия лъч от околосветското ви турне. Имаме една много интересна анимация, която показва градовете, които ви предстоят. Дони, може би от теб няколко думи. Започваме с... Токио на 6 април, следва Сан-Франциско следващата седмица, после Сан-Диего, после Феникс, после Денвър, Минеаполис. Влизаме в Канада и правим Отава, Торонто и Монреал. Накрая Ню Йорк за Америка. Забай, Хонолулу. Но пробуса много важно беше. Мога ли да пропусна Хавай? Аз викам, взето, как така? След Токио е Хавай, да. Дони е компютър. Аз съм се убедила, че Дони е някакъв тип машина. Но виж компютъра как изпусна Хонолулу. Да. След Ню Йорк, Хамбург, за да засегнем и Европа в тази част на околосветската обиколка. Хубавото, интересното всъщност е, извън много други интересни неща, че летейки от Сеул за Хонолулу, ние всъщност печелим, т.е. излитаме вечерта на завършващият ден и кацаме сутринта на същия ден. На същия ден, всъщност, да. Да. Избрахме си да... Имаме два концерта в един и същи ден. Не, няма. Слава Богу, нямаме концерт в този ден, на следващия ден е концерт. А да добре, по летищата, например, кой има вероятност да закъсне? Кой обикновено идва най-рано? Колкото и да е странно, аз не закъснявам. Да, той... Иван от време си губи някакви неща, но не закъснява. Да, ние с Кирчо успяваме да си загубим. Ние успяваме много неща да загубим, да. Имаме това нещо. Един мой телефон ме преследваше през цяла Америка на едното турне. И някой все го намира и той стига до вас. Не, той беше намерен, но в момента, в който пристигаше следващата дестинация, ние вече бяхме тръгнали. Ага. И най-накрая се намерихме в Лас Вегас, в края на краища. По-добре късно, отколкото никога. Аз нямах същия късмет с един фотоапарат, който пък аз преследвах през цяла Америка и накрая го загубих. Да. А има ли в супергрупата Фондацията по-близки приятелства между някои от членовете?
Или сте еднакво близки всички заедно? Май сме еднакво близки. Аз не съм се замислил, но казвам го съвсем от сърце, че ми е приятен всеки контакт и всеки случай с всички от тях. Господин Маричков, след грандиозния концерт на Щурците в Арена Армеец, да очакваме ли DVD? Ами да, да. Ние обещахме, че този концерт ще излезе и на DVD и ще го направим, да. Какво правят вашите внуци? Ами, добре са, тя момичето стана вече... Виктория? Виктория вече стана тинейджър. Тинейджерите са особени същества. Но тя продължава да е такава хубава и все пак усмихната, въпреки че вече има и някои така по-замислени моменти. Да, и мен ме чака. След известно време. Да, въобще, само че тебе да чака, ти имаш... Тебе да чака на малкия ти син, но на мен, да, на внуците ми. Това е малко по-различно. Господин Лечев, ще ви чака ли и коронясването на втори участник от ваш отбор като победител в Гласа на България? Доколкото разбирам, моя успех от четвъртото издание на Гласа на България много амбицира моите сътрапезници, или как да ги нарека. Но няма да им се дам без бой. В какъв случай ще трябва доста да се постараят, ами, защото аз имам пак едни прекрасни, безкрайно талантливи хора в моя отбор. И дори ги виждам победители, всъщност. Някои от тях. Стискаме палци. Сега няма да казвам конкретни имена, да не би да... Още повече да амбицирам другите методи. В отбора на Дони също има много талантливи дама. Да. Нети, поздравления за премиерата на Нети. Тя вече е актриса и оперна певица. Всъщност единствено подобен артист в България след Орлин Горанов. Ами да, тя направи премиера в операта в Стара Загора на Бохемии. Ние присъствахме с дъщеря ни и правихме мексиканска вълна от една ложа. Беше хубаво, наистина. Аз с голям трепет чаках, после гледах и после се вълнувах, карайки колата наобратно. Един съвет мога ли да ви помоля към всички наши по-млади зрители? Как се поддържат отношенията? Какво трябва да прави мъжа за жената, за да живеят в хармония? Всеки от вас може ли да даде един съвет? Да я обича, естествено. Да не се опитва да я превъзпита. Аз би казал, че най-хубаво живеят в хармония мъж и жена, в които мъжа си е мъж, а жената жена. Точно така, а не джендър. Идеален финал. Искате ли да добавите още нещо? Да, аз искам да покана всички зрители, които евентуално биха си намирали в Пловдив на 31 март. Имаме ревайвал с ФСБ след юбилея. Да, в събота има концерт. Да, на 31 март в зала Сила в Пловдив се очертава гигантски концерт отново, който има път на там да заповяда, който няма да дойде, ще изпусне. Там, значи, ще се видим отново следващата събота. Ние заради вас, господин Маричков, завършваме с една новина около The Beatles. Защото преди дни барабаниста Ринго Стар беше удостоен с рицарско звание от самия принц Уилям. Попитан дали би искал да го наричат сър Ринго, музикантът отговорил: все още не знам как да го употребявате правилно. Така че и ние оставаме, да, и ние оставаме в очакване. А вие останете в британския кралски двор за още новини от седмицата. Много ви благодаря, че дойдохте. И ние.